И поздрав на сите! Вие гледате Откачени глави. Дечки, днеска що правиме, ка правиме и дека правиме. Днеска, дечки, ги чинуваме, гюбрите изтураме. Друго шек правиме. Ке забаваме с човеците. Направени сме како мајсторе. Шилин! И ми кажи ви какво. Ставете лайк, сабскрайб, ако нямате станано и следете нас и камермано на... Пропали камера. Забавам се. На Инстаграм. Няма го дека. Дечки, ни омо видеото са. Ай, само... Хайде, хайде. Я тук ги изтоварваме на кьошта. Тук ни кажи, а не Изтовари, дай държи малко телефон. Добре. Добро, тук ни кажа да изтоварва с това место с какво било. Гюброто тук да го изтоварва. Кой гюб? Я това. Кой кажа? Тато. Комуналец. А? Тато ми кажа, да изтоварвам гюброто. От комуналец ни кажа. Тато, глава. И ни кажа, и само тук минало... Така е мисли. А тук кой живе? Да, там На това? Тук минала дюбрарата и премирала ги пала. А, там, да. Тук оставали Тук на дюбра. сцена, как? Айко мога ли да ги съберме? Дете се. Ти що вие ќе ви паднат такото? А? Добро, Не мале. е това место. Не е това место. Не е Я това кажа место. колко ще продава. Там ги встави. Ако не е това место, ти взема ако речете. Ай не как ти взема, шо. Това научи, това. Майки, Това кой тежи. Не се От ви. комуналец ни се яви. Хайде, сети и това назад. Назад, ай. Само не стървирки. Да, ти трябва тук. Ке фърлямо на кой контейнер? Не контейнер, друг контейнер. Добро. Добро пежовка. Ай. Гледам се. Another day of work. Та-ра-ра. Я тук на страна. Тук пред вратата бива, но никой няма да пречи. И без тук никой не живее. Добре. Камен. Няма да го изтурни. До Бандер. Добро. Извинейте много. Сигурно ли? От ни кажа тук да ги изтурме. Какво ни даде локация? Ти ни пискат са, шо правим? Как се нервирам? Ама ни даде локация тук. Момент. Тук ли унатре в лява кола? Не. Аз съм Трайч. Да. Аз съм Лазар. Дедо ме е Кирил Костов. Тук живее, на Кирил Авраш. Да. А тук да оставаме, ки прече ли? До Бандер. Айде изтурни. Ай, че ви така викта, не. Немо дек. Тук ни кажа. Нататък. До градова плаца и кажа да го изтуря. Ай, гледаме се. Те човеко ни кажа тук. Чао! Немо бензин. Да, ето. Тук трябваше да и разтоварме, не ли? Айде. Чиче не кажа тук да изтоварме камен. Кой адресата тук? Що е? Брак. Аз ги почвам право. Братя Минкови 27. Я да помогнеш. Нагоре. 4 изтривай, бре. Ни кажа, ти имам нещо как докянче. Да изтоварме ците. Горе. Ай, ти оно нагоре. Горе та триъгълник ще бъде. Добро, хвала. Смъкна яйца. Дай аз да опутам, на. Дай аз да опутам.
Ама не за летовики на платът. Добър ден, чиче! Кой е отговорен за дървата? Ще ги сечете. Кой е отговорен? Властните, чии са дървата? На нас някой ни се яви, кажа, тук на домена си дърва да ги вземне. Или за... Там си това на друго место. На друго место, да дойде. Ама ми кажа, къде е песок. Братя Минкови улици. Братя Минкови, да, Младинска. Няма младински. Къде взимате? Дърва. Дърва да сме ги от населена и къде. Трябва да ви дадем. Кой е властник? Абе аз съм властник. Кой ви дърва? Мой са. Вие ли се явите? Слушай, как кажа. Они се чувава дърва, а удейка по тази улица, първия улъз, taj Джебушова и там се чувава. Май на танкиом. Ода, май. Това не трябва нещо да и пренесем да ги сечем тук. Отиде за това работа. Добро, Вземи го, Ода. Сафари. На нас да плайкат други. Да, комуналец. Комуналец. Така нещо. Тато работа там и нас не вработи. Дедо е властник. Не бе, дедо. Дедо. А де живеете вие? Нагоре, нагоре, я. Де се измати? Го знаеш ли Стоян? Атанас. Що стоя? Он ми беше дедо. Да, айде Ода. Натама. Как извъртам от тук, Ама от друга страна, от там се гледа. Добро, знаме го, пак. Ето пред залеята, там се създават. Добро. Добри дърва. Ай. Дека. Сте. Гледайте! Минаме. Теже много. Разтовари я тук, де я тук ги разтовари. Не играме. Не насред път на страната ги... Бей тук ти камерите да доби към полицията, айде. Що стига тук ти стовар? Но доле може ли? А от дюбърто е там долу. Бей ти камерата. Терме место, така широко. Там не е там копието там. Ама сигурно ли? Сигурно ли там може? Видите палете ги там. Това прави историско. Трябва много умело да се изтоварене на... Роде! По-нататък. Ел на тук. Шефе, ел на тук. Шефе. Ама, шефе, бе. Ти кажах там не се буташ, бе. Шефе, бе, на мен ки ми пискат, бе, шефе. Ки ми отземат от платата. Дай да оставам ми тъй каменако тук. Дай да оставам
оставам камена, кой? Що тук долу оставам камена, кой? Одове! И Стой, дечки, дечки, цяло аз това видео. Дечки, това беше това. Може малце досадна машина се прави. Нема човеци нагоре. Има какво. Кажи го това. Сеч. Добър ден. И какво? Оставете лайк и сабскрайб. Може малко досадна, ама ако не сакате ставате лайк и обона. Да. Дечки, се гледам ударно видео. И Споделяйте го на сите ваши приятели. да, се следете на нас и камермана на Инстаграм. И така, гледаме се. Чао! Айде, чао!